До 5-годишната си възраст Жан Батист не можел да говори, но се родил с талант, който го направил уникален сред хората. С течение на времето той осъзнал, че уникалното обоняние е дар, който е даден на него. Когато навършил 13, мадам Гаяр вече нямала място за Жан Батист и решила да го продаде. Хайде, 10 франка. Жан поел дъх и усетил аромата от връщащ мъжа. 7. И нито су повече. Хайде. Натам. Гренуй. Идваш с нас. Ще ме придружиш в града за една доставка. Имаш изумително обоняние, младежо. Носът ми познава всички аромати на света. Най-добрият в Париж. Но не зная имената, трябва да... Не, баста. Не ме прекъсвай, когато говоря. Това е нечувано нахалство. Дори аз не разпознавам всички ухани. Как се казваш? Жан Батист Гренуй. Много добре, Жан Батист Гренуй. Ще ти дам възможност да се докажеш. Господин Балдини, трябва да го направя по свой начин. Както искаш. Ще го изпуснеш. Това е чист спирт. Да не искаш да подпалиш къща. Трябва да измериш. Достатъчно. Баста. Нищо не знаеш. Първо се смесват етеричните масла, а после се добавя алкохол. И парфюмът никога не се тръска така. Трябва да съм полудял, щом повярвах на твоите братвежи. Готов е. Защо го уби? Не съм убил доктор Ланинг. А защо се криеше в лабораторията? Бях уплашен. Роботите не изпитват страх. Те не изпитват нищо. Не огладняват, не спят. Аз спя. Дори сънувам. Хората сънуват. Дори кучетата сънуват, но не и ти. Ти си само машина. Имитация на живот. Може ли робот да напише симфония? Може ли да превърне празно платно в прекрасен шедьовър? Вие можете ли? Убил си го, защото те е учил да симулираш чувства и всичко се е объркало, нали? Не съм го убил. Чувствата не са полезна симулация за един робот. Не съм го убил. Не бих искал прахосмукачката ми да е много чувствителна. Не съм го убил. Това чувство се нарича гняв. Симулирал ли си гняв до сега? Отговори ми, миксер! Името ми е Сани.
Парите ми, Чен. Моля те, не издържам вече. Веднага. Този е лош, нали? Да. Стъпиш ли пак тук, всъщност? Не само тук, а където и да било из града, за да тормозиш хората, ще те намерим и ще ти изядем ръцете, после краката и накрая лицето. Разбрали ме? Моля те. Да, тогава ще си хем безобиден, хем безличен, хем без ръце и крака. Ще се търкалиш по улицата, като въшкия на вятър. Какъв си ти, бе? Ние сме Веном. Май размислих. Моля те. Еди, какво беше това? О, имам паразит. Това е капсула на времето. Сега искам всички да сложите шапките, мислителки, защото сега всеки трябва да нарисува бъдещето, както си го представя. Тогава ще сложим рисунките в капсулата и след 50 години група деца, точно като вас, ще я отворят, за да видят какво сте нарисували. Времето изтече, предайте работите си и не забравяйте да напишете името си на плика. Благодаря, Харолд. Благодаря, госпожице. Лусин, да приключвай. Благодаря. Трябваше да нарисуваш картина, миличка. Това беше твоя идея. Хайде, приключвайте всички. Отваряйте ги внимателно. Какво прави това тук? Не е трябвало да го носиш, а да остане в училище. Може и да означава нещо. Може да е карта или нещо такова. Може, но не трябва да го взимаме още утре. Да го върнеш. Разбрали? Хайде. Време е за лягане. Господи. I gotta bring you to my hell, baby. I wanna fuck you. I wanna feel you in my bones. Gonna love you. I'm gonna Памет на изгубените 2996 човешки живота в този ден. Какво е това, по дяволите?
17 януари 1995 година. 6434 жертви. Самолетна катастрофа. 270 жертви. 168 жертви в Мексико. $229 866 жертви. Господи!